Драги съселени от село Умногледец, които гледаме умно, няма да ви обяснявам какво е ум. И деня започва с кафе, джинджифил и един размисъл, с който ще се напитам да ви направя живота по-интересен и по-замислен, отколкото е бил до вчера. Вие знаете моята огромна слабост към Библията и ето сега ще започна с един цитат, в който е писано. Ето, погледнете сега. А Ной беше на 500 години и от Ной се родиха Сим, Хам и Афет. А Ной беше на 500 години и от Ной се родиха Сим, Хам и Афет. Сега, пак да ви питам, познавате ли ситуация, в която мъж да ражда мъж? Но не, това е целият текст от Библията, нали? Защото аз след малко ще ви накарам да се замислите още върху нея. Нали? Само ви казвам, че мъж ражда мъж, което мене ме хвърля в тъч. Има разни историци и Бате Данчо е един от тях, нашия колега, който, знаете, занимава се с история, който може да ни даде много информация за това какво е станало, кой какво е казал, къде се е наредил, какво е станало, защо е станало. Обаче това нещо, което в момента ви казвам, че Адам е родил Сит, нали? Трябва да го помислите как става, откъде го роди, кой го зачена, как стана самото раждане. Имаше ли няколко, имаше някой, който да помага на Ной в раждането, да изроди Ной тези тримата, Сим, Хай, Сим, Хам и Афет. Ной, това е старозаветен патриарх, син на Ламех, от време на потопа, описан в Библията, който е избран от Бога да спаси човечеството и животинския свят с построение по Божие откровение Ноев ковчег. Ной е един от великите пророци в исляма. Ма вие какво си смятате вече? В село го погледец, нямаме право да се замислиме на тоя, от тоя, по тоя въпрос ли? Аз, разбира се, стойте само да... Защото днеска явно не съм подготвен. Да. Има един текст, който исках да ви прочета, защото той следва Ной. И който връзва нещата в село Глупогледец с разни, според мен, извънземни. Вие знаете моята слабост към извънземните и по някой път, като гледам такива хора, ето, не си задават въпроси какви са, що са, каква е тяхната история и си викам, мама му стара, те сигурно са извънземни. Не може сега, ако ние сме тук земни същества, трябва да си знаем нашата история. А не, нашата история постоянно е скъсана. Не, ще ме изчакате малко. Така. Сега, следващото изречение в следващата глава е нещо много важно. Когато почнаха человеците да се размножават по лицето на земята,